Колеги, днес присъствахме на най-срамното заседание в историята на 49-тия парламент, след като всеки народен представител имаше възможност поименно да стане прав и да изрази своя вот. Ние от Има такъв народ, разбира се, гласувахме против. А аз като станах, изпратих послание на председателя на Народното събрание Росен Желязков, че ще остане в историята като председателя ръководил наистина най-унизителното и най-срамното заседание в модерната ни демократична история. Що ви го казвам това? Защото тази конституция, тези промени по-скоро в конституцията, бяха приети с натиск и на сила от едно извратено мнозинство, което няма нищо общо помежду си. Единственото общо между тях е личния икономически интерес. Ние, разбира се, ще сезираме Конституционния съд категорично и продължаваме да имаме вярата, че има някъде независима институция като Конституционния съд, която ще спре тези промени, защото тези промени касаят единствено и само сливане на властите и абсолютен контрол от едно слабо представително и с много ниско доверие мнозинство. Що ви го казвам това? Няколко факта. Бъдещите служебни премиери по тези промени в Конституцията ще бъдат назначавани от такива като Бойко Борисов и Делян Пеевски. Бъдещия главен прокурор ще е по подобие на Делян Пеевски и Бойко Борисов, тъй като квотата в прокурорския съвет ще бъде с мнозинство от страна на Народното събрание. Къде е независимостта на властите? Къде е волята на българските граждани? Защото при тази нова, в кавички, конституция, ако едно правителство е нелегитимно и то бъде свалено с протести, на практика с тези промени се дава възможност отново същите некомпетентни политици да управляват само че по служебен път и хората да отиват отново на поредни избори и излъгане. Така че наистина, колеги, казвам ви го и по отношение на свободата на словото, нещо, което касае и вас. Първо те ви унижиха и ви сринаха свободата тук в партийния дом. Днес същия партийен дом те ви нарушиха и основния закон, в който предполагам всички от вас сте спазвали, всички ние като граждани спазваме, а ние сме си и кълняли в него, наречен Конституцията. В момента живеем в комунистическа България, тъй като парламентът е в партийния дом. Шофьорът на Тодор Живков и негова охрана стои в кабинета на Тодор Живков в момента. А главният прокурор, както по времето на комунизма, сега ще се избира от същите комунисти, по-скоро от мусите на тези, които управляваха толкова отвратително в един период от 50 години, в който лично аз в качеството си имах щастието, че не се бях родил тогава. Благодаря. Господин Йорданов, един коментар. Какво казахте от трибуна? Вие до какво закона ви беше спрян или не можахме да чуем призива, който отправите преди да дадете своя глас? Казах, че тези жалки политически недоразумения пипаха с мръсните си речички там, където не трябва и че ми се повръща от тях. И гласувам против. Росен Желязков днес мисля малко бавно. Не знам какъв му е проблема менталния. И трябваше три пъти да му повторя, че гласувам против, защото той не може да осъзнае тази информация. Но предполагам, че сега по поредните празници ще се наспи, ще хапне, ще гризне някоя парценция, предполагам не от коалиционните партньори и ще е във форма след много години.